балони, шише, клумка, сода и усет. Първо вземе клумката, поставяме в гърлото на шишето и слагаме усет. Сода. Слагаме балон в клумката и слагаме сода. Внимателно слагам балона в гърлото на шишето. И балона се надува. Така Наталя, днес ще покажа един експеримент, който ни взема от този сорт. Разпадне